Болка, страдание и объркване. Какво означава това за Божието дете? Дейвид Уилкирсън, 1 май 1981 година. През последните месеци ми прималя от страх. Чувство, че цялото ни общество излиза извън контрол. Някакъв зловещ смут се простира из цялата страна. Нещо в мен ме тромоси, че никой, нито нашия президент, нито Конгреса, нито съдилищата могат да променят това, което се случва. Независимо от оптимизма на президента, всички ние знаем, че той не може да направи абсолютно нищо за да спре инфлацията, безработицата или престъпността. Изглежда, че броя на разводите излиза извън контрол. Вече дори и някои от нашите най-известни служители се развеждат. Това се превръща в бич за нацията. Изглежда никой не е иммунизиран. Това разрушава чувството на сигурност, защото изглежда обществото ни се раздробява и разпада. Децата ни поводяват. 10 милиона от тях са жертви на разведени родители. Те са ядосани огорчени и се чувстват отхвърлени, така че полудяват на партита, отдават се на секс, наркотици или алкохол. Напоследък имаше мигове, в които си мислих, че ситуацията е напълно безнадежна, че вече сме изгубили младите хора. 82% от тях пият. 52% взимат наркотици. Марихуана, безразборния секс е навсякъде. Единственото спасение е, че Бог е по-голям от проблемите им. Гледаш мръсотията по телевизията, разврата на нацията ни и се чудиш дали вече не е твърде късно. Дали пък вече не сме загубили всякакво чувство за морал и благоприличие. Най-лошото е, че този хаос и объркване вече тропа и на нашата врата. Огромен брой добри християни страдат. Болести, заболявания, разводи, депресия всичко това вече връхлита Божия народ хора, които имаха добрата изповед, които живееха с вяра и които много обичаха Бог. Не могат да разберат защо те и семействата им са болни. Ракът удре. удря безработица. Много приключват объркани, чувстват се безпомощни, чудейки се какво ги е ударило. Някой обвинява себе си за липса на вяра или пък живеят с вина, предполагайки, че причината е в греха. Напоследък преживях нещо отвратително. Отстраниха голям рак от вътрешностите на дъщеря ми. Жена ми беше лекувана психиатрия. Всичко това се случи след като поеха ангажимент, да се върна да проповядвам на улицата, веднага след ново посвещение за живота на святост и вяра. Всичко си вървеше толкова добре. Семейството ми беше здраво, жена ме беше домен, Бог ми откриваше нова истина, а аз имах силно бреме за изгубените души. Изглеждаше като че всичко ще се срути. Почувствах се безпомощен. Нещата се случваха извън контрола ми и само за една седмица настана пълна бъркотия и хаос в живота ми. В тази бъркотия Бог ми спрати послание. Такова, което ме подкрепи и ми показа какво означаваше всичко това. Нека го споделя с вас. Това е посланието, което Христос даде на учениците си, точно преди да бъде отведен от свещениците в градината. Тогава Исус им каза, Вие всички ще се съблазните в мен тая нощ, защото е писано, ще поразя пастиря и овцете на стадото ще се разпръснат. Матей 26, 31, 32. В оригиналният текст се казва Вие всички ще се объркате заради мене тая нощ. Учениците на Исус не разбраха нито дума от това послание. Те нямаха ни най-малка представа какво щеше да се случи. Това беше най-важното послание, което някога щеха да чуят, а те не го разбраха. същата тази вечер щеше да бъде първата от тридневната драма, която щеше да се превърне в най-важната в историята Щеше да се случи събитие, което ще промени света. Бог щеше да изкупи света от греха чрез сена си Исус. Изворото прощение и пречистване щеше да се отвори и скоро да залее цялото човечество. Учениците и целият свят бяха на ръба на най-славното и радостно събитие за всички времена. Исус, знаеки всичко това, не предсказа радост на вечер, очакване или хваление и слава. Защо? А защо не можеше да прекарат тази нощ в тържество в навечерието на победата на църквата на Исус Христос? Вместо това Исус предсказва нощ на хаос и объркване за всички ученици. Той каза, вие всички, всеки един от вас, ще се обърка заради мен до вечера. Тези образовани в Христос, извършващи чудеса мъже на вяра, щяха да бъдат хвърлени в хаос. Цялата вяра на света не можеше да ги спаси от тази обърка на нощ. Щяха да се изгубят цялата им координационна система щеше да откаже. Щяха да се чувстват изгубени и да се разбехат, като че бяха без пастира. Ще поразя пастира. Какъв ужасен момент. Предната нощ те седяха под звездите на Елеонския хълм. Тяха красиви химни. Исус беше там сред тях, откривайки им истината. Чувстваха топлината и сиянието на самото му присъствие. Изведнъж за една нощ изглежда всичко се беше отишло. Врагът излезе на сцената и за малко изглежда контролираше всичко. Представете си, че бяхте там в нощта, когато всичко излезе извън контрол и причини нечуван смут. Беше красива, спокойна звездна нощ в Гециманската градина. Съндивите ученици бяха успокоявани от звука на молитвата, излизащ от устните на господаря. Когато баща ми се молеше, това ме успокояваше по същия начин. Спомням си, че когато баща ми се молеше, това ме успокояваше по същия начин. Представете си, Юда, един от тях, водещ тази тълпа. Те обградиха Господаря, крещяха Мошенник, убийте го, убийте този човек, смърт за него, дете на сатаната. Учениците гледат ужасени как фарисеите и свещениците го влачат като безпомощен престъпник. Гледката за тях е непоносима. Бяха виждали Исус да гони към ших от храма същите тези хора. Чували се го смело да ги нарича и лицемери и деца на дявола. Те знаеха, че веднъж Исус изчезна чудотворно пред очите им. Сигурно са крещели в сърцата си, извикай ангелите още веднъж, господарю, избягай още веднъж, не оставяй тези лицемери да те завеликат като крадец. Учениците бяха напълно паникавсани. Всичко стана толкова бързо. Не бяха обучени за проблеми и трудни времена. Бяха запомнили и практикували всичките му учения и чудеса. Власт на демони, молене и получаване. Бяха изживели върховна вяра, когато гонеха демони, когато се случваха чудеса, когато бяха нахранени хиляди и когато всички нужди бяха снамдявани чрез вяра. Но вярата им никога не беше изпробвана в хаотична и объркана нощ. Те удобно бяха изключили всички предупреждения за страдания и болка. Не желаяха да имат нищо общо с предупрежденията за страдания на светиите, с преследванията. Харесваше им, когато им казваха, че имат сила да говорят словото, да вързват и развързват на небето и на земята. Но не искаха да го чуят да казва Отречете се от себе си, загубете живота си, продайте и дайте на бедните. В този свят ще има страдания, изпитания на вярата, огнени изпитания. Ще имате трудни времена. Петър беше великият човек на вяра сред тях. Все пак той беше единственият от тях, който ходи по водата. Той беше и ученикът, който не вярваше в страдания и кръстове. Исус се опита да подготви учениците си за време на страдания и болка, но Петър нямаше това негативно мислене. От тогава Исус почна да известява на учениците си, че трябва много да пострада и да бъде убит. Тогава Петър го взе и почна да го мъмри, като казваше Бог да ти се смили, Господи, това никак няма да стане с теб. Матей 16, 21, 22 Представете си този ученик, смъмрещ Исус и казващ Не ти трябва да страдаш, Господарю, изискай собствените си обещания. Нека изговоря думи на вяра и те спася от болката и страданието. Слушал съм честни Божии мъже днес със същата криворазбрана вяра и ревност като тази на Петър. Застават пред събранията и ги смъмрят за липсата им на вяра. Те викат силно. Ти не трябва да страдаш. Ако страдаш, е само защото нямаш вяра. Освободи се от негативните си мисли и думи и продължи по пътя си, щастлив и проспериращ, без болка или страдания. Обеден съм, че ако Исус седеше в събранието, чувайки този вид проповеди, той би станал и би извикал същото, което каза Петър. Спри, млъкни, това, което казваш е обидно за мен. Проповедваш по-човешки, а не според Божието Слово. Петър беше честен човек на вяра и сила, но не познаваше дълбоките истини на духа. Петър беше този човек, който каза Ако и всички да се съблъзнат в тебе, аз никога няма да се съблъзня. Матей 26.33 Чуйте теологията на Петър. Не и аз, Господ, няма болка, няма страдание, няма смут за мен. Моята вяра ще ме изведе от всичко. Знам духовните си права, вярвам в Бог, просто не позволявам страдание и болка в живота си. Но, чия вяра рухна първа под натиска на объркването на нощ? Вярата на Петър. Така е с мнозина, които познавам днес. Ходят насам натам, там, хвалики се с великата си вяра и как се е победили всяка болест и болка. Но нека заболеят от рак, Нека ги налегнат смути проблеми и те свършват в пълна мизерия. Объркват се от всичко това. Нямат никаква альтернатива, освен да обвинят някой таен грях или липсата на вяра. През онази нощ, дори Божия син щеше да преживее объркване и хаос. Нещата щяха да станат толкова болезнени, толкова объркващи. Той щеше да свърши викайки, отче, къде си? Защо си ми изоставил? Те не само се объркаха, но щяха да бъдат разпръснати като изоставени овце и овцете на стадото ще се разпръснат. Матей 26.31 Вижте малкото стадо на нашия Господ в този момент. Петър обикаляше хълмовете, плачеш, самообвиняваш се за малкото си вяра. Другите избягаха в пустинята и околностите. Бяха забравили думите на Исус. Не бой се малко стадо, защото Отец ви благоволи да ви даде царството. Лука 12.32 те бяха на прага на ново откровение, на вътрешна сила и слава. Всичко, което можеха да видят, беше, че им се случваха ужасни неща. Вече нямаше чудеса. Всеки чувства ментална болка. Те страдат, объркани са. Не могат да почувстват Господното присъствие. Небесата са от месинг. Обесърчени са. Мария Магдалена се втурна към тях, докато те плачеха и жалиха. Тя каза, той е жив, той все още е нашия пастир. Но те не и повярваха. Защо Бог би позволил цялото това объркване страх, хаос, страдания и болка? В края на краищата учениците не бяха съгрешили или изоставили Господ. Вярата им по това време беше истинска. Не бяха направили нищо, за да заслужат цялата тази болка. Обеден съм, че в края на краищата те обвиниха себе си за това, което се случваше. Трябва да сме направили нещо грешно. Вярата ни трябва да е много слаба. Сигурно плащаме цената за греха в живота си. Но не беше така. Бог позволи всеки момент, всяко събитие. Това беше част от Неговия план. И не трябваше само да им предаде един урок. Бог не им обясни причините. Не се опитваше да ги образова за някаква скрита истина. Опитваше се да ги изпробва. Просто вършеше собствената си воля. Колко често си мислим, че страданието и болката ни са, за да ни научат на урок. Ние казваме Е. Надявам се, че той ще ми покаже какво трябва да науча по-бързичко, че да се свършва. Ако се озовем в болница, ние си мислим, че това е Божият начин да не накара да свидетелстваме на някого. Опитваме се да си обясним нашето страдание, надявайки се да оправдаем Божият начин на действие. Няма друга причина за смущенията ти, болката и страданията ти, освен това, че Бог прави нещата по Неговия начин. Най-често това е независима Божия работа, която разкрива велик план, известен само на Него. При всяко страдание на Божиите хора Бог работи. Скоро чудо ще последва объркването. Изучавайте Библията си и ще откриете същия модел в живота на всички Божии хора. В случай след случай, когато Бог започнаше да изпълнява обещанието си, покрива отначало се срутваше. Помислете за Даниил и трите еврейски деца. Те се предадоха на свят живот и изолация от света и неговите удоволствия. Даниил се посвети на животна молитва, сълзи и ходатайство. Но какво получиха в замяна Данаил и трите еврейски деца? Объркване, точно преди победата. Ти не отиваш в молитвената стаечка направо на планината на победата. Първо минаваш през дупката на лъвовете. Не отиваш от посвещение направо в живот на спокойствие и благословение. Минаваш през огнената пещ. Теологията им не беше изплашена от Бог и страдания, защото те знаеха, че всичко винаги приключваше по начина, по който Бог реши. През лъвовете и горещата до червено пещ, до съвършената Божия воля. Помислете за Илия. Бог му даде славно обещание за духовно пробуждане на нацията, за изливането на обилен тъж и нов ден на победа за Божия народ. Ахав и Езавел трябваше да паднат. Но погледнете цялото объркване, което настана след като обещанието беше дадено. Езавел заплаши да го убие и го преследва. Той се кри в планините. Злите си ли убиха Божиите пророци? Земята си остана зла и суха. Божието Слово приличаше на лоша шега. Може ли да си представите колко трябва да е бил объркан Илия? Що за отговорена молитва е това? Оставен съм съвсем сам. Къде е Господ? Пропадна ли обещанието му? А през цялото време Бог подготвяше бурята на века. Объркването скоро щеше да премине и щеше да дойде отговора. Христос даде обещание на учениците си, което можеше да им спести цялото предстоящо объркване и болка но те бяха прекалено подпухнали от болка, за да си спомнят. Той им беше казал, а след като бъда възкресен, ще ви изпреваря в Галилея. Матей 26:32. С други думи, не се опитвайте да си обясните всичко това. Не се питайте по време на объркването. Не е ваша вината, не е ваша битката. Бог работи. Когато всичко това свърши, аз отново ще ходя пред вас. Вашият пастир пак ще е тук. Разбирате ли, че това беше между Христос и Небесния му Отец? Дори не беше драма на учениците. Те бяха засегнати от начина, по който работеше Бог в живота на някой друг. Жена ми разви чувство на вина, мислики си, че беше предава рак на дъщеряни. Тя прие Божията работа в живота на Дъби, като че беше не. Аз се обвинявах заради битките на жена ми. Но Бог ми показа, че макар аз също да страдам, Той прави нещо в нея. Така че аз престанах да се самовинявам и я предадох на Божиите грижи. Разбира се, че това, което Бог прави на близките ни, ни носи объркване и болка. Но Той иска да му вярваме, че ще ни изведе от всичко това. Болката и страданията на другите не е бива да побеждават нас. Ние трябва да се грижим, състрадаваме и обичаме, но тогава ние трябва да предадем всичко на любящият ни баща. Няма значение какво чувстваха учениците. Няма значение колко объркани изглеждаха нещата. Бог през цялото време беше в контрол. За това става дума в откровението на Христос. В най-болезненият ти, най-объркан час, спри и кажи. Бог държи всичко под контрол. Да, разводите се извън контрол. Порнографията и разврата се разпространяват. Правителството и световните лидери са объркани. Изглежда нашия свят излиза извън контрол. Но това е което очакваме. Христос идва. Ние сме на ръба на нов свят. Нека не пропускаме смисъла на всичко това. Бог върши Неговата работа. Пастирът ни все още ни води, а нашето страдание и болка ще произведат вяра, която никога няма да отпадне. Това ще е вяра, която е изпробвана, като злато в огъня на нещастието. Помнете, най-трудният час вяра е последният половин час, точно преди да дойде победата. И последно, никога не бъдете смутени от объркването. То понякога идва при най-добрите от всички Божии деца. Но объркването е Божият начин да извлече от нас вяра, основана на единствения факт. Бог ще направи каквото трябва за всички Свои деца в Неговото време, по Неговият начин.